Здравейте, аз съм Арти сега и ако се интересувате от спорт, може просто да отидете в клипа и да видите новите физкултурни уреди на парке на Нависте. Това е първото, където така се прави. Тук са за краката да се тренират. Така. Това е в телешката. Това е щупено. Вижте го. Това е за да правиш различни упражнения, но няма да го... И това пак е същото, но няма да го... Защото може да си изпусна телефона. Вижте тук е катерачката. Катерят са хората. И тук е същото. Тук... Сега другото. Другото, което е сложно, но не го разбирам. Но вие сигурно ще го разберете, ако сте имали опит да го правите. Вижте пак катерачка, вижте всичко и... Разберете и се опитайте да го разберете. И ми пишете в коментарите, когато сте го разбрали. Това пак нещо, което трябва да ми го пишете в коментарите. Ако сте го разбрали, това друго нещо има метално. Това тук пак не го разбирам. Тук се тренират ръцете. Това е слоуската и тук ръцете имат усилия. Вижте още нещо. Това пък е колелото. Така се качват хората и го правят. И тук пейките са хубави. Има и закачалка за раници. Тук това тренира сърцето. Да. Но не мога да го направя добре, защото други начин да си изпусна е да изпусна телефона. И вижте това. Красивото. Тук за гимнастика. Е това. Скажи, какво ти го правя така. Вижте това тук. И това е интересно гребане. Това е за спорт. Това продява мускулите за спорт. Гребане, така. И така. И така летят хората. И така падат. Вижте. И вижте физкултурните уреди. Чао, чао, ще се видим скоро.